Добър вечер на 26 юни петък. Това са новините на канал 3. Партиите се договориха, предсрочните избори ще бъдат на 5 октомври. БСП, ДПС и ГЕРБ седнаха на една маса, за да проведат отложените консултации. Никой от Атака не дойде. За сметка на това Николай Бареков успя да влезе в залата за преговори. Точно в 12 часа лидерите се събраха в зала Запад на парламента. За да се гарантира, че разговорите ще бъдат тайни, представителите на медии бяха изтикани от етажа. 2 часа и половина по-късно преговорите приключиха и лидерите обявиха договореното – избори на 5 октомври. Консултациите обаче далеч не са приключили. Продължението ще е в неделя в 14 часа при президента. Помощихме председателя на Народното събрание да направи среща с президента на републиката за провеждане без отлагане на политически консултации, гарантиране на реализацията на основните приоритети на държавата и преминаването към политическа стабилност. Сергей Станишев, чиято оставка като депутат беше договорена от парламента малко преди консултациите, избегна журналистическите въпроси. Колегите му Борисов и Местан обаче застанаха пред медиите. Поне някакъв политически консенсус, разум видях в всичките участници. Не случайно и тъй като някакси бягащата дата за избори беше 5 октомври, поради това, че никой не каза, защото на 4-ти бил празник, религиозен на мюсюлманите, се предлагаха други дати. Аз затова предложих 5-ти. Постигнатото съгласие днес между основните политически сили е много силен знак към всички български граждани да бъдат спокойни, че има държава, която няма да допусне да се засегне интерес и да се засягат интересите. Четвъртата парламентарна партия Атака пропусна консултациите. Лидерът Волен Сидеров е на работно посещение в Москва и не изпрати заместник. За сметка на националистите обаче в парламента дойдоха представители на България без цензура. Има идея, сега тук се възкая да кажа, че предложението тръгна от мене да се направи кабинет, който да бъде служебен и който да бъде стикован с господин Плевнелиев, така че да остане като кабинет, т.е. да бъде кабинет на националното съгласие в това народно събрание и да бъде договорен с господин Плевнелиев, този кабинет след това да продължи да работи като служебен кабинет. Никой не се ангажира с конкретна дата за оставка на правителството на премиера Пламен Орешарски. Според законовите срокове обаче това може да се случи най-късно на 5 август, за да може вотът да се проведе 2 месеца по-късно. Другата голяма тема – банковата система функционира гладко и безпроблемно, това увери управителя на Българската народна банка Иван Искров в специално изявление. Според него се прави опит за дестабилизация на държавата чрез организирана атака срещу български банки без каквито и да било основания. Според шефа на БНБ, атаката, насочена към една от банките, се провежда чрез слухове и злонамерени публични изказвания. Подобни криминални действия са пряко насочени срещу спестяванията на всеки български гражданин и срещу финансовата стабилност като основен елемент от националната сигурност на страната, смята Искров. Българската народна банка заявява категорично, че ще използва всички свои средства и ресурси, за да гарантира спестяванията на хората. Шефът на Централната банка призова държавните институции да подкрепят действията на БНБ в защита на финансовата и банковата стабилност. Финансовата институция настоява прокуратурата, МВР и ДАНС да приложат цялата строгост на закона срещу разпространителите на неверни и злонамерени слухове и спекулации. В същото време премиерът Пламен Орешарски уверява, че кабинетът следи състоянието на всички банки и не вижда повод за притеснение от страна на гражданите. Не е добре чисто икономически банкови проблематики да се използват за очевидно предстоящи кампании, допълва премиерът. Първа инвестиционна банка също публикува официално становище по темата. В него се казва, както виждате, банката е обект на безпрецедентна криминално организирана атака от слухове и злонамерени публични изказвания. Няма банка в света, която да може да издържи на такава организирана атака. Само днес сме изплатили на всеки клиент, дошъл в банката, общо над 800 милиона лева. Банката разполага с достатъчно пари в брой и различни инструменти, за които е необходимо технологично време, за да бъдат налични. От институцията обявиха, че за това днес са прекратили работа по-рано. Банката ще отвори врати отново в понеделник. Установени са злонамерени, целенасочени опити да се дестабилизира банковата система, това потвърди и вътрешния министър. От вчера се провежда и разследване. Кой стои за тези опити?
Определено имаме установени опити, злонамерени, целенасочени да се дестабилизира банковата система и от вчера се провежда разследване в тая посока. Искам да заявя, че това е изключително тежко престъпление и хората, които в момента са ангажирани с такава дейност, ще понесат тежка отговорност. Кои са тези хора? Нека в момента да не назоваваме имена. Вървим в тая посока, води се разследване. Крайно несериозно. Вицепремьер да излезе да каже някой да по 50 лева да правят опашки. Да му кажа чисто практически колко е лесно да се установи, ако това е така. Първо, няма изтеглят 500 милиона от банките, ако това е така. Второ, отиваш, заграждаш една опашка. Един по един, дай си документите, къде отиваш, като ти покажат, че влиза да тегли пари, един метър напред опашката. Проверяваш ги стоте, ако има такъв с 50 лева, говориш ареста. А не излизаш да говориш глупости по телевизиите, че някой ти събаря банковата система. Събарят си я с техните действия вече 10-15 дена подред. Идеята е чрез механизмите на съгласие да преодолеем провокациите пред реално стабилната банкова система. Аз мисля, че това последно изречение формулира доста точно нашата оценка. Чух се късно с нощи с Цеко Минев. Обсъждаме всички големи партии в България да излезем с обща декларация в подкрепа на Първа инвестиционна банка. Тук, доколкото разбирам, сме единомишленици с Борисов, Станишев и Местан. И Орешарски също от Брюксел. И Орешарски. Чакам да се подаде тази декларация. Аз се четах с нощи на мейла ми беше изпратена. Подкрепяме напълно. Комисията за финансов надзор започна проверки за разпространяване на слухове, неверни и заблуждаващи новини, свързани с стабилността на банковата система. В момента се установява кръга на всички лица, чието изказвания могат да бъдат определени като подвеждащи. Глобите за нарушителите са големи. От ведомството призовават и всички медии да проявят отговорно поведение по темата. Съдът обяви мотивите за решението по делото за опита за убийство на Делян Пеевски. Тримата задържани бяха пуснати без мярка за неотклонение. Установено е намерението на двама от тях да поставят в охранител на депутата техническо средство за проследяването му. Това обаче според съда не означава задължително, че се е готвило убийството на Делян Пеевски. От света Европейския съюз подписа исторически споразумения за асоцииране с Грузия и Молдова, както и икономическата част от споразумението с Украина. Документите ще сближат трите бивши съветски републики с Запада, както икономически, така и политически. Председателят на Европейския съвет Херман Ван Ромпой описа събитието като голям ден за Европа. Украинският президент Петро Порошенко от своя страна заяви, че вижда сключването на договора като първа стъпка към членство на страната в Европейския съюз. Това е най-историческият ден за страната от нейната независимост през 1991 година. Бих го определил като символ на вярата и неразрушимата воля. През последните месеци Украина плати най-високата възможна цена, за да осъществи европейските си мечти. Политическата част от споразумението с Украина беше сключена на 21 март. Икономическата част от 1200 страници, подписана днес, е всеобхватно търговско споразумение, с което се премахват 98% от митата на страните от Европейския съюз и 99% от украинските. Киев трябваше да подпише споразумението още през ноември, но тогавашният държавен глава Виктор Янукович в последния момент се разобеди под натиска на Москва. Именно това решение провокира бурните протести, продължили месеци наред. Впоследствие то стана причина за свалянето на самия Янукович и тежката криза, в която продължава да се намира страната. Според оценки на ООН, от средата на април до сега в конфликта между проруските сепаратисти и украинските сили за сигурност са загинали над 420 души. Европейските лидери с голямо мнозинство подкрепиха Жан-Клод Юнкер за председател на Европейската комисия. 26 държави гласуваха за бившия премьер на Люксембург. Единствено Великобритания и Унгария бяха против. Решението е взето. Европейския съвет предлага Жан-Клод Юнкер за следващ председател на Европейската комисия, заяви председателя на Европейския съвет Херман Ван Ромпой. Според британския премьер Дейвид Камерън обаче 59-годишният Юнкер се стреми твърде много към по-тесен политически съюз и може да блокира реформирането на съюза. Въпреки неговата съпротива, почти всички страни членки подкрепиха кандидата на ЕНП. Поради липсата на пълно мнозинство обаче, окончателното решение ще бъде гласувано в Европарламента на 16 юли. И тогава се очаква той да получи необходимата подкрепа.
Пожар в тунела Чемишка на магистрала Хемос предизвика опашка от чакащи коли. Повече от час движението в посока София беше затруднено с нощи. За щастие, жертви няма. Канал 3 също беше на мястото на инцидента. Разговаряме с Слово, който е свидетел на инцидента, който се случи в тунела Чемишка. Да ни кажеш малко подробности, какво всъщност стана? Пътувах посока София, видях, че на края на тунела гори товарен автомобил. Спряхме на първата отбивка. Аз пътувам с лека кола в момента, международен шофьор съм, държа да кажа. Спряхме аз и колега зад мен. Той се обади на 112, аз обърнах посоката на движение и дойдох да затворя магистралата, за да не влизат превозни средства в тунела. Това е. Реакцията на пожарната бързо ли беше? Много бързо, да. По най-бързия начин. Първо дойде полицията за няколко минути, след още няколко минути по свободната лента премина и пожарната посока тунела. Първоначално ми беше притеснено, но сега скоро разбрах, че колегата е жив и здрав и всичко е нормално. Камиона, който гореше вътре, понеже не сме сигурни, цистерна ли е, нещо опасно? Не, смятам, че не е опасно. Доколкото можах да видя от гъстия дим, камиона беше без ремарке. И това е, но дима беше доста гъстък и не можах точно да преценя. Това, което вие сте направили, е достойно за похвала, защото на практика вие сте обърнали от другата страна, тунела, че дошли тук и сте затворили движението. Да. По този начин сте попречили, че тези коли влезат вътре. Да. Надявам се, че съм помогнал. Мисля, че много хора биха направили така. Просто аз се оказах на мястото на събитието пръв. И така. Занаят и изкуство. Чипровския килим отдавна е запазена българска марка. За красотата му говорят над 150 килима в историческия музей на града. Най-стария от 30-те години на 20 век. За тайните на чипровските килимари разказват Евелина Кунчева и оператора Биляна Брайкова. Съществен дял от българското национално наследство са прочутите у нас и в чужбина ръчно такани чипровски килими и гоблени. Повече от 250 години този уникален занаят е основен поминък за чипровчани. Там ни посрещат килимарките Баба Ана и Баба Пенка. От колко години се занимавате с това? От кога започнахте да тъчете? От деца. От 15 години тъчеме, караме нормата. Напред, къде сме се учили, това не става така лесно. Това става бавно. Като почнеш един квадрат, може да го изработваш. Едно време го изработвахме за 5 дни, 6, а сега не мога го направим за толкова дни. Освен основните геометрични и флорални фигури, всяката качка вплита и свои уникални авторски елементи. Кога обаче се е зародило килимарството в Чипровци? Няма сведения, точни и ясни, точно от кога се тече чипровския килим, но мога да цитирам архиепископ Петър Болган, който в една от релациите си, 1640 година, пише: църквите в Чипровци и църквата в Железна са покрити с килими. С какви килими? Килимарството по българските земи е занаят, който се е предавал от поколение на поколение, от майка на дъщеря и от баба на внучка. Имам две внучки и двама внука. Момичетата умеят да тъчат, но не живеят тук. Хората в Чипровци казват, че килимарството за тях не е само занаят, но и съдба. Така се разделяме след прогнозата за времето и спортните новини. Приятна петъчна вечер! Петък валежи и грамотевични бури. Повече дъжд в югозападна България, силни грамотевици по Южното Черноморие. В северозападните райони постепенно валежите ще спират. В Южна България очакваните количества дъжд са до 30 литра на квадратен метър. През нощта облаците ще се разкъсват и намаляват навсякъде. Минимални температури от 14 до 19 градуса, максимални между 24 и 29. В събота ще има повече слънце и следобедни валежи в планините от Западна България. В неделя ще е предимно слънчево и топло с максимални температури от 27 до 32 градуса. В понеделник през по-голямата част от деня ще е слънчево и топло, а през нощта ще премине студен атмосферен фронт с валежи и захлаждане. Във вторник ще е ветровито с разкъсани облаци. В сряда ще има повече слънце и следобедни превалявания. We'll be right back.
добър вечер. Вие гледате спортната емисия на канал 3. Реакциите след наложеното от ФИФА наказание на уругвайският нападател Луис Суарес не закъсняха. В родината на нападателя цари масово недоволство, а от Футболната федерация на страната обявиха, че ще обжалват суровата санкция. Луис Суарес, който беше наказан с 9 мача и 4 месеца без право да извършва каквато и да е дейност, свързана с футбол, няма да може да остане в тренировъчната база на Уругвай, уточниха от ФИФА. След като научи новината, фотографии снеха реакцията на футболиста, който се намираше на един от балконите в хотел, в който е отседнал уругвайския национален отбор. На снимките се вижда как човек от треньорския щаб го прегръща в знак на подкрепа. Футболната федерация на Уругвай обяви, че ще обжалва наказанието, наложено от ФИФА, тъй като го счита за пресилено. В Уругвай наказанието на Суарес беше прието като сериозен удар, съдейки по реакциите на министрите, пресата и останалите хора. По-малкият брат на нападателя Диего Суарес, който също е футболист, се подвизава в местен клуб, заяви пред Associated Press, че е много тъжен от това наказание, което счита за невероятно. Атакуват го, защото е добър, каза още Диего Суарес. Министърът на спорта и туризма в страната Лилиан Кичичиан сподели, че всички са наранени от твърде голямото наказание, което беше наложено на Луис Суарес. Сега да видим как може да помогнем на човека и дали отборът ще успее да измъкне най-доброто от неговата класа и любовта си към страната, каза Лилиан Кичичиан. Президентът на Уругвайската футболна асоциация Уилмар Валдес обяви, че със сигурност наказанието ще бъде обжалвано. Грешките в живота се плащат, това е истината. Луис вече обаче ги плати, заяви Валдес. На улицата реакциите също бяха доста бурни. Според Хуан Хосе Монсио, бивш футболист, който в момента има щанд за продажба на плодове и зеленчуци, определи наказанието като прекалено несправедливо. Да, трябваше да има наказание, защото това, което направи Суарес, не беше спортсменско. Беше много глупава постъпка, но санкцията е прекалено голяма и няма нищо общо със случилото, се каза Монсио, който побърза да обяви, че жертвата е не само Суарес, а изобщо страната. Очевидно е, че извън спортни неща повлияха. Ясно беше, че искаха да извадят Суарес от световното първенство. Уругвай е малка държава, елиминира грандове като Италия и Англия и на ФИФА не й върши работа да продължава участието си на Мундиала. Мъчно ми е за Суарес, но не и за националния отбор, който със или без него ще обичам и защитавам ревностно, добави Хуан Хосе Монсио. Директорът на южноамериканското издание Буске да отбеляза, че Суарес е незрял и саморазрушаващ се, но също така нападне и Международната футболна федерация, като заяви от ФИФА да коментират ухапвания. Това е един картел от престъпници, корумпирани хора и мафиоти. Пред ЕЛПАИС членът на изпълнителния комитет на Уругвайската футболна асоциация Игнасио Алонсо също определи като несправедливо наказанието, наложено на Луис Суарес. Суарес умишлено го преследват от много време. Тук погледнато юридически няма предишни случаи, тъй като става въпрос за световното първенство. Това, което той е изживял по-рано, се е случило в друг тип състезания, каза Алонсо. Луис Суарес, който в момента е собственост на английския Ливърпул, е желан от Барселона, като дори се заговори за споразумение между двата отбора. При тези обстоятелства обаче до трансфер може да не се стигне. Германия, Алжир и Белгия, Съединени американски щати са последните два осми на финала на световното първенство. Късно с нощи Алжир изхвърли Русия от турнира след равенство 1-1, а Белгия записа трета победа в групата с 1-0 над Южна Корея. Русия не успя да победи Алжир и се прости с мечтите си да прескочи груповата фаза на Мондиал 2014. Решителният матч между двата тима от група H завърши 1-1, което бе напълно достатъчно на алжирците да си осигурят второто място и за първи път в историята си да се класират на осми на финал на световно първенство. Благодаря на отбора, той оправда нашите очаквания. Справедливо ли бе отпадането на Русия? Това са само част от заглавията на руската преса. Вестник Алжирски времена. Направиха го. Подвиг, който завинаги ще остане изписан във футболната история. Всичко започна катастрофално за фениксите с гол в 6-та минута, оповестява Куриер Интернационал. Те запазиха хладнокръвието си. Във футбола това се казва да имаш силна психика и способности, оповестява вестник Всичко за Алжир. Играха както обичаме да ги гледаме да играят. Доставиха ни удоволствие и на всичкото отгоре се класираха, допълва Куриер Интернационал. В група H Белгия победи Южна Корея с минималното 1-0 в последния матч и така зае първа позиция в крайното класиране на групата си. Непосредствено след края на матча Алжир-Русия, привържениците на Алжир, живеещи във Франция, радостни излязаха по булевардите. Празненствата доведаха и до инциденти в Марсилия и Лион. 74 души бяха задържани след причинени безредици. Хиляди се събраха на Шанзелезе в Париж.
Според репортерите на Люпаризен, атмосферата е приповдигната, но без насилие. Френската полиция бе принудена да използва сълзотворен газ, за да разпръсне буйните тълпи. Километрично задръстване блокира по-голямата част на Париж. Имаше засилено полицейско присъствие на ключови места. След инцидентите последвали първите два мача на Алжир на световното първенство. 20 коли бяха изгорени, имаше потрошени витрини и около 100 бяха задържаните. Левски не успя да победи Монтана в контролна среща в Правец. Двубоят, който бе излъчен на живо по канал 3, завърши 1-1. Монтана откри резултата 10 минути преди края на първото полувреме. Грешка в средата на терена на сините футболисти даде възможност на Петър Лазаров да открадне топката, да излезе сам срещу вратаря на Левски Пламен Илиев и да отбележи за 1-0. След един час игра сините успяха да възстановят равенството. Стефан Велев вкара красиво попадение от воле за 1-1. Отборът на Левски бе воден от Елинто Позаков, защото старши треньорът Хосе Мурсия е заминал за Испания. Специалистът се е прибрал в родината си поради лични дела. Доста ново се вкарва треньора, така всеки се опитва да работи доста. Концентрирани сме и се надявам да бъдем на добро ниво. Да сработваме се така, ние се познаваме отчета от отборите, така че мисля, че няма да има проблем в това естество. Колко по-различен е Левски след като ти се завърна? Беше доста години извън тима. Ами, нов отбор, нови момчета, организацията е друга, друг треньор, така че има доста новости. Мисля, че този матч е повече за информация в какво моментно състояние са отборите. При нас завършва един 10-дневен подготвителен цикъл с този матч, където натоварената бяха доста тежки. Но така имаше интересни неща в играта на нашия отбор, но се вижда, че имаме много работа за отстраняването на тези слабости. Хубаво е, че така сме събрали футболисти на добра футболна възраст, съчетание между младост и опит и има доста материал, върху който може да се работи. Играчите на Левски получиха 2 дни почивка. В неделя, когато Хосе Мурсия се прибира в България, отборът ще се върне в Правец за втория си подготвителен лагер. ЦСКА привлече 5-то ново попълнение след Камбуров, Тунчев, Маркиньос и Единилсън. Червените подписаха договор с защитника Сендрино Мисиджан. Левият краен защитник Сендрино Мисиджан подписа договор с ЦСКА за 2 години. Бранителят е роден в Суринам, но има холандски паспорт. 25-годишният нов играч на армейците е братовчет на футболиста на Лудогорец Върджил Мисиджан. Месечното възнаграждение на Сендрино ще е в размер на 10 500 лева, съобщиха от ЦСКА. Защитникът идва от тима на Спарта Ротердам, където е играл през миналия сезон и е записал 14 мача и 1 гол. В същото време ЦСКА поздрави вратаря Райсен Боли за представянето му на световното първенство с екипа на Алжир. Всички в ЦСКА се гордеем с Райс и го поздравяваме за добрата игра, която демонстрира на Мондиала. Желаем успех на 8-ми финала срещу Германия, който ще бъде на 30 юни, се казва в официалния сайт на червените. От днес Нефтохимик спря съществуването си. Президентът на клуба Николай Филипов преустанови издръжката на отбора. Решението бе съобщено официално на страницата на клуба. Ето пълният текст на декларацията. Нефтохимик информира своите привърженици и любители на футбола, че собственикът на клуба Николай Филипов спира да отделя сам средства за издръжката му. Считано от днес, мъжкият отбор е разформирован. В най-скоро време ще бъде изпратено писмо до Българският футболен съюз, с което ще обявим и окончателното си решение дали Нефтохимик ще прекрати и участието си в първенството. От ръководството искаме да успокоим стотиците деца, които тренират в различните формации на клуба и техните родители, че детско юношеската школа ще продължи да функционира нормално. С нетърпение очакваме младите ни таланти да започнат подготовка за следващите първенства и турнири през сезон 2014-2015. С това емисията ни завършва. Останете с програмата на канал 3.